Не ми се получава. Можеш ли да ми помогнеш, приятелю? Къде е Далия? Тя ще пропусне маршмелоуното парти. Плъм, Бласт, бягайте! Нямам представа откъде се появи тази огромна мечка. Това е моят най-нов и най-грандиозен план, смешници. Аз и моята армия от гигантски животни ще унищожим града. И това е твоята голяма армия? Просто изчакай и ще видиш, неудачници. Навсякъде. Мамо, можеш ли да се заемеш с тия гиганти? А ние ще се погрижим за онези в града. Не бързай толкова. Един проблем по-малко. Хайде да продължаваме. Хайде да се върнем в парка. Мисля, че това беше последното. Аз не съм толкова сигурен. Имам лошо предчувствие, Плъм. Това вероятно е просто някой коте. Това е лъв! Мамо! Точно на време за обяд, неудачници. Да ви е сладко, животинки мои. Ще я видим тази работа, Елизандра. Време е за малко магия. Магия, ела при мен! 1, 2, 3, супер вещица! Направихте ги малки отново. Чакай, има още. Голяма работа. Магията ми не можете да унищожите. Готови ли сте за нашето къмпинг приключение? Плъм, аз съм роден за къмпинг. Уау, какво беше това? Виж, Тони, това е бебе динозавър. Изгубил ли си се, маниче? Тиквичке, имаме нужда от твоята помощ. Какво става, мамо? Гигантски динозавър унищожава града. Тя очевидно търси бебето си. Не се притеснявай, мамо. Ей, сега ще дойдем. Добре, скъпа. Аз и Бласт ще я задържим.
Добре, трябва само да следваме тази карта, за да стигнем до града. Лесна работа, нали, приятелю? Не се разсейвай, маниче! Хайде да вървим. Най-после пристигнахме в града. Плъм, виж! О, не! Трябва да побързаме! Ето ги! Мамо! Бласт! Ей, динозавърче! Погледни насам! Не мисля, че ни чуват, Плъм. Те са твърде далеч! Няма начин да успеем на време. Просто трябва да й върнем бебето. Знам какво да направим. Ей сега! Време е за малко магия! Магия, ела при мен! 1, 2, 3! Супер вещица! Той най-после стигна при майка си. Ние успяхме! Добра работа, деца. Вие спасихте града. Да, но кой ще почисти цялата тази бъркотия? Само не аз. Не и аз. Толкова е забавно да си играем на животни. О, какво беше това? Откъде се появи? И къде е Тони? Здравейте, дребосъци! Това е Елизандра, злата вещица. Хареса ли ви зоологическата ми градина? Аз ще стана богата! Тя превръща хората в животни. До скоро, алигаторче! Забавлявай се със своя нов приятел крокодил! Приятел крокодил? Това е Тони! Трябва бързо да намерим противомагия. Така, това трябва да свърши работа. Трябва да му дадем магическата отвара.
стана? Елизандра те превърна в крокодил. И сега тя сее хаос в града. О, Хайде да сложим край на това. Бягайте колкото си искате. Не можете да ми се измъкнете. Ще превърна всички в животни. Мечтай си. Хайде, приятели, знаете какво трябва да направите. не се безпокой, Плъм. Ще дадем на всички от отварата. Аз ще се погрижа за Елизандра. Ти ще се погрижиш за мен? Мечтай си. Това ли е всичко, на което си способна? Сега е мой ред. Магия, ела при мен! 1, 2, 3, супер вещица! Сега ти ще си най-голямата атракция в зоологическата градина. Това беше последната порция. Браво, приятели! Ние успяхме! Аха! Никой не е по-висок от мен. Сигурен ли си в това? Хей, ти си по-висока само заради шапката си. Не завиждай, малчо! Хайде да поиграем в парка. Само ако можех да намеря начин да порасна. Това би трябвало да свърши работа. Какво става? Плъм, помогни ми! Ауч! Тони? Да не си изпил някой от отварите ми. Съжалявам! Тони, почакай. Какво беше това? Упс! О, не! Трябва да се прибера вкъщи за противоотвара. Но без моя скутер това ще ми отнеме доста време. Бласт, можеш ли да го държиш под око? Запомни, остани тук и не мърдай. Добре. Това не би трябвало да е трудно, нали? И така, с готовата противоотвара ще те оправя за 0 време. Тони, какво си направил? Не мога да спра! Всичко е толкова малко! О, не! Аз съм заплаха за всички! Тони, послушай ме! Ето я противоотварата! Аз съм чудовище! Защо винаги ми се случват такива неща? Той не ме слуша и не мога да използвам скутера си. Време е за малко магия. Магия, ела при мен!
вещица! Това ще свърши работа. Хей, Тони! А? Това работи! Ти ме спаси, Плъм. Нищо работа. Но каква е тази миризма? Това е последната отвара, която вземам. Кълна се. Тези вълшебни филтри за снимки са толкова забавни. Нали, Бласт? О, злодейски филтър! Искаш ли да го пробваш, приятелю? Хайде, толкова ще ни е весело. Виж, зелен! О! Здравей, красавице! Ти ме оплаши! Ей, какво правиш? Престани! О, на мама това няма да й хареса! Пица, какъв беше този шум? О, не! Свършено е с нас, Бласт! Какво се е случило тук? Мамо, ние не сме виновни! Това го направи моят зъб-близнак! Това е най-глупавото извинение, което някога съм чувала. И двамата сте наказани. А сега ми помогнете да почистя това. Бласт, трябва да се измъкна от тук и да спра тази ненормална Плъм. Ще ме прикриеш ли? Благодаря ти, приятелю. Бласт? Спри! Ама какво става с теб? Това е моят шанс. 3 тони паяци. Трябва да спра тази злобна Плъм, преди всички в града да ме намразят. Помощ! Ей, Какво помощ! правиш? Остави го на мира. О, лошо ми е. Той няма магически сили и не може да се защитава. Ей! О, добре съм. Добре съм. Аз просто ще полежа тук малко. Бласт, какво ти става? О, чакай сега. 2 Плъм. Значи вашата история не беше измислица. Трябва да помогнем на нашата Плъм, Бласт. Но коя от двете е нашата? Мама и Бласт не могат да ми помогнат, ако не знаят коя е истинската Плъм. Аха, трябва само да преобразя злобната Плъм, за да изглежда различно. И аз знам как да го направя. Елате, вълшебни сили! 1, 2, 3! Супер вещица! Май се получи. Предай се, няма шанс! Хайде да спрем тази злодейка, тиквичке. И изтриване! Вау! Боже, това приложение е наистина сложно! О, какво облегчение! 2 Плъм са просто прекалено много. Ей!